Маме, цар на животните с 3 букви. О, коч, Жоре. Коч, ставай дялка. Отрицание с 2 букви. Ц. Ц става ли, мама? Не бързай, Жоре, може. Ц с 3 букви. Т, Ц, може да е нища. Нища, Засичи го надолу, майче, да видим. Нища надолу ми излиза. Нища. Маме със С, нали? Нища. Лека кола с 4 букви. О, голф. Голф пише, Жоре. Голф. Ама голф с Ф или с В? С В, чедо, с В. Чакай, маме, В като Видин или В като Врац? Не, маминко, В като Вършец. В с Вършец, В като Вършец. Напише го, закови го, мамин. Закова го. Маме, напроса напрегнах. Стига толкова, Толкова тежки ги пишат те кръвословици. Маме, напрегна ми се жилата. Искам да олабя малко жилата. Леко, чедо, леко, без резки движения. Пусти малко класика. Да олабя. Така. Дай, чедо, олаби. Олаби, Жоре, маминце, сърцето ми късаш, Боже, казах, кой е татко. Маме, гледай какво съм научил. Гледай как го въртим, гледай се. Това на тренировка съм го учил. Ох, на мама, чедо, тук. Дай, маминце, дай. Стига с тая цалга, де. Дали пък нямам дискове на Преслава, на Глория да пуснете? Жорка, ето ме слънце, прибрах се. О, слънце. Колко ти прибра, танцувам, бе? Нема ли да залези той слънце вече, бе, Жоре? Мама, пита как залезеш. Жоре! Питай тая дали е купила кайма, да няма навирам където знаеш. Че ли какво те пита, мама си? Купила ли си кайма да не те навира? Георги, кажи на майка ти, че съм купила какво трябва. Кажи на майка ти. На майка ти, на тази дърта чанта. Че си Вика, че си купила дърта чанта. Чухя, маминце, не го повтаряй сега, наврях на кучето в азбука и сега. Тя мама ще навреда азбука в кучето. Ела тука. Ела Миндил? Пачавра с пачаврите, ела. Маме, немски император 1075-1137. Ела тука, матрътко. Уруспия не ми става. Йоги! Уруспия не ми става на немски оператор. Император ли опе? Ела тука, ма урут така. Урут ми става. Урут. Маме, урут с ури. Дърта пача! Аз го писах да е урут, не е пача. Маме, колективен ръководен орган. Аз това го знам. Кючек. Кучко! Айде, ма звънят хората, върви, отваряй, ако сега грабналата с пръко... Ей, на кого ти Айде, отваряй, ма, какво си гледа през букачката, ма? Че къде на мен?